Под звездите източни съм се родила. В една страна прекрасна и далечна. А съдбата странна участ ми отредила. Името ми да се помни вечно. И додето слънце грее над земята, моят глас, както птицата крилата, да лети над снежни върхове пустини, цветни долини, морета сини. Като вятър тихо да нашепва приказки като живота стари. С прости думи истината да прославя, на доброто път сред хората да стори. Виждаш ли, Шахрияр? Луната отново изгря. Не идва ли и тя само за да чуе приказките ти, Шехерезада? Аз се питам, къде е вълшебният им извор? В народното въображение, Шахрияр. А на мене ми се струва, че бликат от сърцето ти, а думите ти им вдъхват живот. Разкажи ми, Шехерезада, разкажи ми още една приказка. Тази нощ ще ти разкажа за Симбад, мореплавателя. През царуването на халифа Харун ал-Рашид в Багдад живял човек на име Симбад. Но никой не знаел през колко мъки и премеждия бил минал той, докато стане богат. Да има хубав дом, в който да се наслаждава на приятни аромати и вкусни ястия, и в който небесни звуци да галят слуха му. Шехерезада, а защо хората са го наричали мореплавателя? Ще разбереш сам, Шахрияр. Слушай сега. В свежа утрин в пристанището на Багдад се появил човек-търговец с 2 денка. Той се качил на един кораб, с него и екипажът му, и потеглил в открито море. Ох, Аллах, как се клати този кораб? За пръв път ли се качваш на кораб, търговецо? Краката ми познават само земята и стремената на коня. А ние пътуваме вече толкова години. Какво ли не сме видяли? Пренасяме стока от едно пристанище в друго. А ти, как те взе решение да се качиш на кораба, търговецо? Как те изведнъж си науми да станеш мореплавател? Историята ми не е дълга. Баща ми бе богат търговец. Когато умря, ми остави пари и земя. Но аз безумно пропилях всичко. Едва когато свърших парите, разумът ми се върна и си спомних думите на поета. Към стръмни върхове се катери, за слава работи до късен час. В морски бездни бисери дири, така ще стигнеш до имот и власт. Да мислиш, че спечелил би без труд, то значи да живееш като луд. Разпродадах каквото остана, свих 2 денка стока и реших да си търся късмета в далечни страни. И добре си сторил. Понякога с дни не виждаме брегове. А затова пък всички сме верни, другари. За лошо и добро, в радост и беда.
Моряци, това в далечината не е ли остров? Остров! Верно, остров! И друг път сме минавали по този път. Да, но не сме виждали остров. Да спрем ли на него за пресна вода? Да спрем, капитане! Да спрем! Отдалеч прилича на райска градина. Дървета! Виждам дървета! Наближаваме. Хвърлете котва и пригответе лодките. Всички ли вече са на брега? Всички, капитане! Що ме тъй? Накладете огън. Ще сготвим вкусно ястие. Ще сготвим, капитане! Стомасите на всички са празни. И вода ще стоплим да изперем дрехите си. Аз пък ще се поразходя, за да огледам острова. Никога не съм мислил, че има такива острови. Прилича на огромна риба, покрита с пясък и дървета. Аз наистина съм риба. Риба великан. Спрях тук да си почина. Пясъкът ме засипа. Стана ми топличко и заспах. Дълго съм спала. Много дълго, щом вече не ми се спи. Но ти кой си? И защо? Защо ме гаделичкаш по гърба? Прощавай. Ей, сега ще изтишам и ще кажа на другарите си. Ние не знаехме, че си риба. Някой ме опари. Кой посмя? Кой пали огън на гърба ми? Кой смущава моя? Кой? Другари, спрете, изгасете огъня. Поле, острова се раздвижи. Всички в лодките! На кораба! По-скоро на кораба! Ще видите какво мога аз. Само да се обърна по корем. Чакайте! Вземете и мен! Лодките се отдалечиха. О, Аллах, всичко хвърчи във въздуха, и пране, и съдове, и корита. Добре, че успях да се хвана за това корито и да се настаня в него. Но с ръце ли да греба? Весла нямам, платна също. Не ми остава друго, освен да се оставя на вятъра и на вълните. Корабът изчезна. Сам съм. Съвсем сам. Сред тази морска пустиня. Ама това е краят ми. Така преминала нощта. Синдбад вече бил сигурен, че краят му е дошъл. Но при зори вятърът го отвял към друг незнаен остров. Огромно дърво било спуснало клони до самата вода. Ще загина тук, на край брега. И никой няма да знае какво е станало с мен. Дали ще мога да се хвана за някой клон? О, само да мога. Изпуснах го. Ще опитам още веднъж. И този път ми се изплъзна. Още веднъж.
Успях. Сега да попълзя нагоре по дървото. После ще се спусна на пясък. Земя. Най-сетне земя. Краката ми са оттекли от водата. Издрани се и оставят кървави следи по пясък. Ще откъсна един плод от дървото. Загивам от водата и жажда. А после ще разгледам острова. Обиколих целия остров. Не е голям, но и никой не живее на него. Какъв странен бял купол. Канти. Да се изкача по него не мога. Стените му са гладки, като огледало. Чудно. Защо изведнъж така се смърчи? Допреди малко слънцето грееше на небето, но ето, че голям черен облак го скри. Не е облак. Това са крилата ми. Крилата на птицата Рух. Не си ли чувал за мене, човече? Слушал съм да разказват, че на някакъв остров живеела огромна птица. Малко е да се каже огромна. Аз храня малките си, като пъхам слонове в човките им. Аллах, това бялото, този купол, да не е твое яйце, Рух? Мое? Тук идвам да мътя. И не ми пречи сега, човече. Заспа. Тя май заспа. Хрумна ми нещо. Да, само птицата Рух може да ме измъкне от този остров. Но как? Ще размотая тюрбана си и като въже ще го навия на крака й. Полети ли? И аз ще полетя с нея. Така и станало. Призори, когато небето се заруменило, птицата се вдигнала с крясък. С нея полетял и Синдбад. Летим. Летя с птицата Рух, а тя дори не ме усеща. Носим се над морета и поля, прекосяваме облаци. Май вече е време да кацна някъде. Щом кацнем и ще се отвържа. Но Рух не трябва да ме усети. Огладнях. Ще кацна на този остров под мен, да потърся нещо за храна. Рух се спуска. Къде ли ще кацнем? Само камъни. Огромни камъни има под нас. Все пак ще се отвържа. Май сбърках, че кацнах тук. Не виждам нищо, което да ме нахрани. Змия! Не ще грабна. За една лека закуска ще ми стигне. Аллах! Каква огромна змия! Рух е грабна и отлетя. Ами сега? Ето, че нова беда ме връхлетя. Попаднал съм на скалист планински хребет. От едната му страна долина, а от другата още по-висока планина. Върхът и не се вижда. И по-добре да бях си останал на онзи остров. Но Синдбад не можел да остане горе на хребета на планината. От студ и глад щял да загине. Затова решил да се спусне в долината. Слизал дълго и мъчително. А когато най-сетне се намерил долу, видял,
че цялата долина гъмжи от змии и чудовища. Високи, колкото палмови дървета. По-лошо от това май не може да бъде. Тук ще намеря смъртта си. Я. Това не е ли вход на пещера? Разбира се, че е пещера. Ще се скрие в нея. Идва нощ, през нощта змиите и чудовищата ще заспят. Тогава ще се опитам да се измъкна. Мракът обгърна земята. Съскането на змиите не се чува. Сигурно са заспали. Ще излезна от пещерата. О, Аллах! Нима това е същата долина? Та тя свети. Цялата грее. Камъните блестят сякаш са звезди. О! Но това сигурно е алмазената планина. Тя е. От стари хора съм чувал, че само змии я обитават и че човешки крак не е стъпвал в нея. А за да откраднат някой друг алмаз, по-хитрите търговци хвърляли от върха на планината по една овца и чакали грабливи птици да отнесат обратно животното горе, а после разгонвали птиците и взимали полепналите по овцата алмази. Много смели мисли се раждат, когато хората са в опасност. Затова и Синдбад напълнил пазвата си с алмази и зачакал. Се е вярвал, че ще дойдат хора да хвърлят някое животно от върха на планината. През деня се крил в пещерата, нощем излизал навън. Чакал ден, два, на третия. От хребета наистина полетяла една овца. Синдбад я видял и бързо се скрил под нея. Не минало много време и над долината се появила сянката на птицата Рух. Знаех си аз, че в алмазената долина ще намеря храна. Тая нощ ще се измъти яйцето ми и аз ще зарадвам малките още от първия ден с месце. Рух не усети, че съм се хванал за животното. Но сега бързо, много бързо трябва да измисля нещо, за да се измъкна от цялата тази работа. Ето Рух се издигна, прелетя хребета, издигна се по-високо, прелетя и другата, по-високата планина. Спуска се. Под себе си виждам коне. Какво ще стане, ако скоча върху гърба на един от тях? Винаги съм бил добър ездач. Успях! Успях! О, рано е да тържествувам. Конят иска да ме хвърли от гърба си. Не мога да го държа. Силите ми свършват. Помощ! Помощ! Вика ли някой? Не може да бъде. Кой е посмял да седне върху коня на цар Михрджан? Помощ, човече! Спри коня! Спри го! Жив да си, конярю. Ти ме спаси. Този жребец е най-пъргави и хубав кон от всички коне на цар Михрджан. Но той не дава никой да го язди, затова ще те отведа при него. Поклон пред теб, владетелю. Верно ли е, човече, че си паднал от небето върху любимия ми кон? Не съм паднал, а скочих. Пуснах се от овцата, защото птицата Рух ме отнасяше при децата си. Птицата Рух? Та нея никой не смее да доближи. Страшничко е, вярно, но трябваше да се измъкна от алмазената долина. Бил си и в алмазената долина? Ето, тези алмази ще потвърдят думите ми. Вземи ги, владетелю. Никой не може да отнеме нищо на човек, който е бил в алмазената долина.
И понеже си белязан с щастлив знак, кажи ми с какво искаш да те даря. Искам да се завърна в родния Багдад, велики господарю. Багдад ли? О, нито съм чувал за твоя град, нито зная път за него. Да се завърнеш там не мога да ти помогна, но ще те назнача началник на моето пристанище. Вземи тая книга и записвай в нея всички кораби, които идват и които излизат от пристанището. Записвай още какво докарва и какво откарва всеки кораб. Благодаря ти, цар Михрджан. Тъй в мен ще живее и надеждата, че все някой от търговците ще знае за родния Багдад. Така изминали дни. Много кораби спирали в пристанището на цар Михрджан, но никой от търговците не знаел къде се намира Багдад. Ала ето, че един ден в пристанището дошъл кораб, който се сторил познат на Синдбад. Лицето на капитана като че ми е познато. Аллах, нима се смили над молитвите ми. Капитане, не се ли познаваме? О, не. Така ти си е сторило, човече. А това ли е всичката ти стока? Имам още 2 денка, но техният стопанин потъна в морето и аз съм длъжен да ги върна в Багдад. В Багдад? Да. Ти каза Багдад? А как се казваше стопанинът на денковете? Синдбад. Синдбад? Когато вие нарекохте мореплавателя? Откъде знаеш това? Не ме ли позна, капитане? Та аз съм Синдбад. Аллах, нима не остана вече у хората ни съвест, ни чест. Защо този човек иска да ме измами и да вземе стоката на един нещастник, който с очите си видях как потъна в морето? Но ако не бях Синдбад, щях ли да знае за рибата остров, която се обърна и гмурна в морето? Трябва да ти е разказвал някой от спасилите се моряци. Аз не сварих да се кача на кораба. Спасих се с едно корито, в което моряците преди това перяха дрехите си. Ако си наистина Синдбад, то кажи ми тогава, каква стока имаше в денковете? Толкова години минаха от тогава, вече не помня. Почакай. Стоката си не мога да изброя, но не съм забравил. 2 денка бяха обвити с 7 ката копринено платно. А на най-долния кат със смола е изписано името ми. Така е. Наистина. Прощавай, Синдбад. С нищо не си избъркал, капитане. А сега помогни ми да подберем най-хубавите тъкани от тия денкове и да ги отнесем на цар Михрджан. Какво те води при мен, Синдбад? И кой е този човек, когото водиш? Велики господарю, ето това е капитанът на кораба, от който слезнах на острова Риба. Той е запазил моята стока непокътната. Приемете от мен тези дарове, преди да тръгна за Багдад. Твой са били и твой ще останат, Синдбад. И нека бъде лек обратният ти път за твоя роден град. Така, след дълги години, Синдбад мореплавателя се завърнал отново в Багдад. В Багдад Синдбад раздал на близки и приятели дарове и заживял щастливо в нов и хубав дом. Нима е толкова кратка приказката за Синдбад мореплавателя, Шехерезада. Виж, луната едва е изминала половината си път. И приказката едва измина половината си път, Шахрияр. Защото човек е така създаден, че неизвестното го тегли и привлича. Синдбад поживял в Багдад сред щастие и блаженство. Но в един прекрасен ден отново закопнял за път. Накупил стока от скъпа по-скъпа, качил се на един кораб и потеглил.
Ето, че пак се събрахме с теб, капитане. Дано е щастлив пътен и Синдбад. И да имаме добър попътен вятър, капитане. Капитане! Капитане! Погледни небето! Колко бързо полза черните облаци по него. Ще има буря, сваляй платната! Остров! Виждам остров! Курс към острова! Давай курс към острова! О, Аллах! Вълните се бият в кораба. Още малко и ще стане на трески. Не се бойте. Острова! Ето, стигнахме острова. А и бурята ни отмина. Я, гледайте! Гледайте какъв бял купол! По-скоро да видим какво има в него. Не го докосвайте! Не го докосвайте! Това е яйце на птицата Рух. Моряци, всички на кораба, всички при мен! Не ни чуха. Те не ни чуха, капитане. Моряци! Ето, те чупят яйцето на птицата Рух. Ще ни сполети нещастие. Моряци! Всички на кораба! Бързо на кораба! Изпълним заповедта ти, капитане! Идем! Не можахме да го дочупим. Злато може би имаше в него. По-скоро да се махаме от тук, капитане. Вдигай котва! Закъсняхме. Какво става? Защо така изведнъж притъмня? Каква е оная огромна сянка над водата, Синдбад? Закъсняхме, капитане. Това е сянката на птицата Рух. Тя вече ни настига. Нещастници, нищожни човечета. Вие се опитахте да щупите яйцето ми, да разрушите гнездото ми. По-бързо! Обърнете платната по посока на вятъра! Не можем да избягаме, капитане. Рух е по-бързо и от вятъра. Няма къде да избягате. Виждате ли тази скала в ногтите ми? Ще я хвърля върху кораба и бъдете сигурни, че ще го улуча. Това ще бъде моето отмъщение. Отмъщението на птицата Рух. Капитане, дръж се, хвани се за тази дъска. Успях. Хванах се, Синдбад. Но къде е кораба ни? Стоката? Къде са другите моряци? Само двамата с теб останахме, капитане. Но да се надяваме на късмета си. Дръж се здраво за дъската. Два дни плавала дъската по морската шир, а с нея и Синдбад с капитана. На третия ден видели земя. Спасени сме, приятелю. От тук виждам. На брега има хора. Хора! Дано само не ни демне пак някаква беда. Гледайте! Двама души плуват към брега с една дъска. Нека приближат и ще ги хванем. Юковани ще ги заведем при султана. Аз ще изтичам да кажа на господарката за тях, на принцеса Хуснара. И вие не се противете. Трябва оковани да ви заведем при султански млъжа. Мисля, че щастието и този път не изигра, капитане. По-грозни и жестоки от тези хора не съм виждал. Ето ги пленниците, велики султане. Нима тия нищожества са дръзнали да нахлуят в нашия остров? Не сме нахлули.
Вятърът ни отнесе насам. Не се обаждай, капитане. От думите не разбират. Охо! Единият от тях дори се осмелява да ми противоречи. Велики везире, откарай ги в пещерата и им обясни, че ние всеки ден пренасяме по една жертва на великия идол бялата змия и че ни отнемат грижата да мислим кои да бъдат тези жертви през следващите дни. Горкони. Да се простим достойно с живота, капитане. Не хлинчи. Така да бъде. Но, като помислиш, че никой няма да знае какъв е бил краят ни... Но вместо в пещерата, слугите на султан Химладжа отвели Синдбад и капитана в една пишно наредена шатра. В нея, на диван заслан с кожи от лъв, тигър и пантера, седяла принцеса Хуснара. Лицето й било огромно, грозно, жълто-зелено и страшен сплескан нос се провесвал на двете й дебели устни, които не можели да скрият грамадните й зъби. На главата си имала жълта шапка, извезена с червени конци. Ау, това ли е прочутият Синдбад? Един пленник разправяше преди да го убият, как Синдбад паднал от небето в царството на някой си Михрджан. Та интересно ми е да го видя. Зато и накарах да го доведат при мен. Да, исках още да го питам, верно ли е това, че е избегнал от мъщението на рибата великан? Аллах, сам Аллах ме спаси тогава, принцесо. Не ще да е бил само Аллах. Кажи, нали съм красива? Всеки се харесва някому, господарке. Знаех си аз, че щом ме видиш, веднага ще ме хареса. Но аз... Зная, че баща ми те определил за жертва на идола бялата змия. Но това няма значение. Заради мен ще отмени заповедта си. Още утре ще вдигнем сватбата. Но, господарке... Не, вече можеш да ме наричаш Хуснара, Синдбад. А след смъртта на баща ми, ти, Синдбад, ти можеш да станеш султан Синдбад. Но аз не съм сам Хуснара и няма да оставя другаря си да стане жертва на бялата змия. Няма да стане жертва, разбира се. Ще го женим за моята слугиня. Но аз вече съм определен за жертва на бялата змия. Какво ще си помисли тя? Стига с това, но. Тук аз решавам всичко. Сведи глава и не казвай думичка повече, капитане. Не. Смъртта е за предпочитане пред женитбата ни с тия чудовища. Послушай ме, капитане. Измислих план за бягство. Принцесо, ненагледна ми Хуснара, като ти благодарим за високо оказаната чест, ние имаме една молба към теб. Говори, Синдбад. В обичая на нашата страна е вечер преди женитба, женихът да се разхожда на морския бряг и да се отдаде на размисъл как да срещне сполетяното го щастие. Да, разходете се тогава и помислете. Наистина може. Кой ви пречи? Веригите, с които сме оковани, скъпа Хуснара, а и слугите, които вървят по петите ни. Как не се сетих по-рано. Слуги! Свалете веригите на Синдбад.
Та това е бъдещият ви султан. По-скоро! Бързо! И на приятелят му ги свалете. Няма никой след нас, капитане. И все пак сме загубени, Синдбад. Та нима е възможно да избягаме, плувайки от острова в открито море. Плувайки ще избягаме, но не с ръце. Ей, там за скалите има рибарска лодка. Още като стъпих на брега я видях. Тогава да не губим време, море плавателю. От брега ни видяха. По-бързо, по-бързо греби. Синдбад избяга и приятелят му е с него избягаха. Вече не могат да ни хванат. Отдалечихме се достатъчно. Лодката се намерила в открито море, без посока. И тъй, докато дошло утрото. Тогава Синдбад и капитанът видели в далечината друг остров. Да спрем ли на острова, капитане? Гладът и жаждата ме изтощиха, Синдбад. Нека спрем. Погледни, капитане. Това сякаш не е остров, а градина. Истинска цветуща градина. Да, има и пресна вода, и плодове. Не мисля, че сме първите, които стъпват на него. Тази прелест сигурно е привлякла и други, но... Да легнем, да се наспим първо под някое дърво, пък после ще разгледаме острова. Колко е хубаво, капитане. Благоуханните цвета ме упойват, галят ме и ме приспиват. И Синдбад заспал. Събудил се, когато слънцето вече било високо на небето. Огледал се и видял, че е сам. Капитане? Къде си? Капитане? Капитане? Синдбад дълго тичал и търсил къде ли не своя другар, но не могъл да го намери. Ами сега, какво да сторя? 15 дни вече го търся, но от него и следа не откривам. Я. Гора. Гъста вековна гора. Да влезна в нея. Какъв дворец! Аз никога не съм виждал такива като него. От всякъде е обкръжен с дълбок кров. Мостът на трова е спуснат. Ще мина по него и, както казва поетът, за чужди край потеглил, добро да диря там. Какво ще ме посрещне, аз никога не знам. Ще бъде ли доброто, що чакам аз весь ден, или ще бъде злото, което чака мен? Я! Какъв бял мраморен площад се ширна пред очите ми, а в средата му на великолепно ложе спи девойка. Колко е красива! Облечена е в коприна, извезена с бисери, а на главата й корона от злато и скъпоценни камъни. Ще я погаля. О, колко е студена! Та това е статуя, а не истинска жива девойка. В краката й ключ. Голям златен ключ и дъщица. Я да видя какво пише на нея.
Всеки, който дойде тук и поиска да стигне двореца на щастието, нека вземе той ключ, но без да се докосне до скъпоценностите. Ако ли дяволът му нашепне да се вслуша в този съвет, ще изложи на гибел щастието и живота си. Минах през толкова премеждия и те ме научиха да ценя божествените дарове на природата и скъпоценностите. Ще взема златния ключ и ще тръгна натам, накъдето ме зове съдбата. Синдбад взел ключа и щом стигнал двореца, спрял пред вратата му, направена от кипарисово дърво. По средата й висял огромен златен катинар във формата на лъвска глава. Синдбад едва пъхнал ключа в катинара и вратата веднага се отворила. Какъв разкош! Стълбище от черен мрамор ме доведе в тази приказна зала. Кристални полюлеи я заливат с чудната си светлина, а копринените килими заглушават всякакъв шум. Дори стъпките ми. Девойка. На средата на залата спи девойка. Дали тя е от мрамор? Не. Усещам диханието й. Девойко. Девойко, събуди се. Не трепва. Навярно е омагьосана. И в нейните крака има дъщица. Интересно, какво пише на нея? Добре е дошъл, о достойни. Ти пренебрегна алчността и остана сляп за блясъка на скъпоценностите. Затова ще ти открия тайната. Пошепни на девойката името на баща си и дядо си и тя ще се събуди. Ще го сторя. Веднага ще го сторя. Името на баща ми бе... А на дядо ми... Нима се събудих? Ти ли ме събуди, храбрецо? Сигурно си дух, щом успя да преодолееш всички съблазни. Не, приказна девойко. Обикновен човек съм. Наричат ме Синдбад. Синдбад, мореплавателя. Тогава ти си най-достойният човек, мореплавателю. Кажи, с какво да възнаградя честността ти? Аз търся своя другар, капитана. Той изчезна и никъде не можах да го намеря. Не съжалявай за него. Алчността го погуби. Когато ти заспа, той тръгна да огледа острова и стигна до девойката статуя, но пренебрегна съвета. Протегна ръка и взе короната й от злато и скъпоценни камъни. Тогава дойдоха стражите на този остров, безпощадните стоножки, и го погубиха. О, горко му! Не го жали. Всеки получава това, което е заслужил. А ти заслужаваш много, мореплавателю, защото пътешествията и сполетялите те премеждия те направиха по-силен, по-смел, по-честен. Кажи какво искаш. Ще изпълня всяко твое желание. Имам само едно желание. Да се върна в моя роден Багдад, хубавице. Но защо искаш това, Синдбад? Ще ти отвърна с думите на поета. За скитник е всегда гостолюбив в света, а той строи без страх дворец на кръстопът. След грозна буря там стърчи развалина и той потегля пак към родната страна. Тогава нека бъде това, което искаш, Синдбад. Птицорух, познаваш ли този човек? Познавам го. Той каза на другарите си да не чупят яйцето ми, но те не го послушаха.
Тогава ти ще го отведеш до морския бряг. Но аз нямам кораб. Има кой да те отведе до родната страна. Но преди да се сбогуваме, вземи тия скъпоценни камъни, Синдбад. Благодаря ти, девойко. Благодари на собствената си честност, мореплавателю. Готов ли си да отлетим, Синдбад? Готов съм, Рух. Готов. Виждам вече брега. Морския бряг, Рух. А рибата великан? Не виждаш ли рибата великан? Аз те чакам, мореплавател. Не се плаши. Знае, че не ти запали огън на гърба ми. Качи се смело на мен и не се бой от нищо. Моят път свършва до тук. С Богом, мореплавателю. И добре дошъл на гърба ми, Синдбад. Не бих повярвал, че ще се върна отново в родния Багдад, не с кораб, а на гърба на рибата великан. Завръщам се от дома. Този път завинаги. Така най-сетне Синдбад мореплавателят се завърнал в родната си страна и заживял щастливо в красивия Багдад. До стари старини. Вълшебна беше приказката ти, Шехерзада. С нетърпение ще чакам да изтече идващия ден и луната да разпръсне отново светлината си, за да чуя следващата приказка.